оказываемся, Георгий Мищев, Българин. Вот поне 50-60 се занимавам с литература. Бил съм журналист в началото, завършил съм журналистика в Софийския университет и постепенно пък започнах да пиша малко друг вид писано слово, писателското слово, което при нашите условия се отличава малко от журналистическото. Има разлика. И аз това го усетих още в началото на моята журналистическа кариера. Много е важно човек да се учи всъщност от собствения си опит. Това е истинското учение. Защото само да гледаш чужди образци и по тях да се мъчиш нещо да направиш като тях, това не е добра тактика или стратегия на живота. Но когато сам се учиш от своите слабости, това значи, че ти мислиш, замислиш се върху тях и се стремиш да ги избягваш за по-нататък. Та така, в течение на годините, в течение на живота, се натрупват заглавия, книги, сценарии за филми и така. И се получава накрая биографията на един 80 годишен старец. Това е с 8 или с 18 думи. Не случайно и една от тия последните ми книги се казва «Мир на страха ни», защото през живота си човек непрекъснато се бори с страха в себе си, който носи. Страх по всички посоки, може да се каже. Първо, то е заложено биологически в нас, защото оцеляването, което е природния закон, непрекъснато воюва с опасностите. А всяка опасност поражда страх. А в социалния живот, в общността между хората, страховете са също най-различни и постоянни. Има страх от властта. Аз имам предвид от тази книга «Мир на страха ни», главно като страх от изминалата тоталитарна система, която така много яко друсаше българина през тия 45 години. Сега възникна другия страх пък от свободата, което взехме да наричаме вече и слободия, защото пък като отпаднаха един вид ограничения, останаха ограниченията, които сам ти трябва да си ги налагаш на себе си. Тоест да сам да си построяваш някакви граници, които не бива да прекрачваш. Това ние още като общество май не можем да го постигнем и дори и като отделни индивиди при прекрачване тези граници и се стига до нежелателни резултати. Имам предвид, разбира се, и най-младите, най-малките поколения, които сега така си мислят, че всичко е позволено. Можем да научим много, ако действително искаме да научим. Има много уроци на миналото, които сега трябва да ги учим. Това трябва да бъде нашата постоянна домашна работа. Иначе без поуките на миналото няма да имаме бъдеще, както гласи известния афоризъм.
Затова трябва да се знае, трябва да се, за да се знае, трябва да се чете, трябва да човек така да да намира път към библиотеките, път към книжарниците, път към книгата непрекъснато. Това трябва да бъде нашия истински съветник. Книгата, словото.